Привет на всички и добре в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. Днес искам да ви покажа не един, не два, а три начина как да се направите в домашни условия горещ шоколад. Гарантирам ви, че след това видео представата ви за това как да се направите горещ шоколад като този, който сте виждали по витрините или от скъпите кафенета, ще се промени. И едно малко уточнение, всички продукти за тази и за всяка една моя рецепта може да намерите долу в описанието. Как да отворите описанието, чето в дясно на вашия екран има една стрелка, натискате. Това е едно падащо меню и в него ще видите всеки един от продукти, които аз използвам и съответния грамаж срещу всеки един от тях. Без да губим много време, да преминем към днешната рецепта, а именно как да си направим горещ шоколад в домашни условия. В една чаша добавям 2,5 супени лъжици или около 20 грама микс за горещ шоколад. И допълвам чашата с горещо мляко. Разбъркам с помощта на една лъжица. По желание може да се добавите и маршмеллоуз. Аз ще ползвам домашни, рецепта за тях ще оставя тук горе и долу в описанието. Добавям някакъв маршмеллоуз. И мой горещ шоколад е готов. Време е да опитам първия горещ шоколад. И вкуса му е нищо особено, просто мляко и горещ шоколад на прах. На здраве! В една касеролка добавям мляко. Добавям малко течна сметана. Какао на прах. Кафява захар. В случая аз ползвам светла кафява захар. Може да ползвате и тъмна кафява захар, зависимо от това каква имате под ръка. Добавя малко от моята домашна течна ванилия. Рецепта за нея ще намерите горе в десния ъгъл и долу в описанието. Разбъркам с помощта на бъркалка всичко да смеси. Прехвърлям сместа върху котлон, пускам на средна сила и разбъркам докато всичко се смеси и захарта бъде усвоена от сместа. Хубаво да разбърквате докато сместа е на котлона, за да не загори по дъното и да се получи един неприятен вкус. След около минута-две всичко се е смесило, спирам котлона и сипвам горещия шоколад в една чаша. Както и в предния случай, декорирам с малко маршмеллоуз. По желание, за още по-богат вкус, може да сложите и малко шоколад. Това е един бърз, лесен, приятен и домашен горещ шоколад, който всеки един от нас може да приготви в дома си. Време да опитам и втория горещ шоколад. Наистина, по-богат, по-наситен вкус на шоколад. Съм си маршмеллоуз горе, малко настърган шоколад. Ей, гиня. Съветвам ви, опитайте, всеки един от вас може да го приготви. Не е труден като цяло за приготвяне, но е адски вкусен. На здраве! Време е да приготвим и третия вид горещ шоколад. Примерно това се води италиански горещ шоколад. Не претендирам, че рецептата е супер автентична, но просто съм срещнал като италиански горещ шоколад. Добавям тъмен шоколад. Добавяме едно малко количество или около 2-3 супени лъжици мляко. Добавям захар. И какао на прах. Така подготвената смес прехвърлям на котлона. В една купичка добавям малко нечистие и малко от млякото. Разбъркам да се смеси нечистието с млякото. И оставям нечистието настрани. Така подготвената смес пускам на средна сила на огъня и разбърквам. Пак както и в предния случай, хубаво е да разбърквате сместа постоянно, за да нямате един неприятен загар по дъното и след това неприятен вкус на горещия шоколад.
След като шоколада се е разтопил, добавим на тънка струйка останалото мляко. Последно добавим и разтвореното жестяце в малко мляко. След като съм добавил жестяцето, разбърквам докато самата смес се сгъсти. След няколко минути сместа се е посгъстила, спирам котлона, махам касеролката от котлона. Може сами да забележиш колко гъст самия шоколад. И сипвам горещия шоколад в една чаша. Както и предните пъти, декорирам с малко маршмелоус и малко настърган шоколад. И сме готови. Време е да опитам и третия шоколад. Както казах, този горещ шоколад го приготвих по италианска рецепта. Не претендирам да е оригинална рецепта, но ви гарантирам, че вкусът е уникален. Аз лично предпочитам третия вариант, защото е много по-гъст, много по-приятен самия горещ шоколад. И ви гарантирам, приятели, всеки от вас може да го приготви в домашни условия. На здраве! Край сме това прекрасно видео и както винаги, ако ви е харесало това видео, ако сте научили нещо ново, много ще ме зарадвате, ако оставите лайк на това видео, коментирате долу в коментарната секция и го споделите с ваши приятели в социалните мрежи, които вие използвате. В този начин това видео ще достигне до по-голяма аудитория и ще бъдем полезни на тях, както и на вас. Чао и нови срещи, за мен беше чест да бъдем заедно и ще се видим в следващото прекрасно видео, което съм подготвил за вас, а именно в следващата седмица. Чао и нови срещи, аз ставам в приятната компания на този горещ шоколад.